And Bulgaria, yes, it's Bulgaria! Bulgaria and the man from Bansko, Albert Popov, has won his first victory and Bulgaria's. Здравейте, следва спорт по BTV. Аз съм Николета Маданска. Исторически триумф за Алберт Попов в Световната купа по ски. Алпиецът спечели нощния слалом в Мадона ди Кампилио и записа най-доброто си постижение в надпреварата. Така, 45 години по-късно България отново има своя шампион в ските след Петър Попангелов. 8 януари ще остане като една от най-значимите дати за българския ски спорт. Именно на нея през 1980 Попангелов носи първата победа за България от Световната купа по ски алпийски дисциплини. След дълго чакане страната ни отново е на върха благодарение на Алберт Попов. Попов изпревари най-големите си конкуренти след феноменален втори манш в нощния слалом в Мадона ди Кампилио, финиширайки на 4400 пред Лоик Мейер. Трябваше да рискувам много. Рискувах много. Истински имах късмета, че направих всичките преходи перфектно. Никъде не забавих и това ме направи шампиона днес. Пътят до върха за Алберт премина през най-тежките моменти. През 2015 едва на 18 той претърпя тежка катастрофа в австрийските Алпи. Колата му падна в 100-метрова пропаст, а при инцидента загина треньора му Драго Грубелник. Алберт претърпя операция на глезена. След триумф в Мадона ди Кампилио в Италия засипаха с комплименти българския скиор, като го сравниха с една от най-големите легенди в слалома Марсел Хиршер и го обявиха за феномен.